Започваш. Задавай въпроса. Да, разкажи за себе си. Къде си роден, кога си роден? Аз съм роден. Моят дядо по майчина линия е Пейко. 1943 година на 30 март. Баща ми и майка ми се женят 1928 година и тя ражда първото дете на нивата. След на което детето умира и няма деца много години. Баща ми е разтръпан човек, по лекари, Плевен, Търново и другаде, и накрая дават обещание пред Бог, че ако имат дете, ще го посветят на Бога. 1938 година се ражда големия брат, който почина. След 5 години се раждам аз. И така. И благодарение на Великотърновския митрополит Сафроний аз завършвам семинария 1964 година. Така. Откъде дойде идеята за тези параклиси? Първо ми разкажи за твоето увлечение към зидането, към строежа, към това. Откъде идва това при тебе? От кога? Знам, че от млади години идва. Той е от баща ми. Защото ние сме едни стръмни места. Гледам баща ми, слага камък върху камък и вика, дай този камък, и от него се научих да строя. Това също ще е едно творчество. Така. И така. Дядо Галактион, съученик на малкия брат, ми присъедини на бърза река. Бях казалък 40 години. А защо? И парите ми стигаха за телефон и за бензин. Има един принцип библейски, животински, да възложиш своите грижи на Господ Бог. И тогава Бог чува. Пътувайки с влака от Казанлък за Поморийски манастир, където бях поканен да помагам, ми се обажда майката на брата Диния. Лично. Петър, чух от моята съученичка, че пътуваш към морето. Моите синове имат църква да дойдеш тук свещеник. И от 13 години съм тук. Първата ми работа беше всъщност да опозная региона и казвам там на спирката ще направя 3 параклиса. Основната е истина на нашата история. Кивне на България, Руски манастир и историята на Свети Василий. Апетита идва с яденето. След това реших по-отгоре да направя още един параклис, картата на България и направих. Защото това е творчество. И удоволствие. Да. Йордан Вилев каза, че Петър, малко по-нататък, между дерето и склона, да направим едно барбекю.
тръни, капини, змии, гущери. Обаче Бог е неопознаваем. Видяха му, че копая. Един руски пенсионер, виждайки, че копая, живееш в Германия, дай кърката, дай лопатата, дай кончиката. За няколко година изчисти ми терена. Как се казваш той? Как се казваш? Той човек? е, Да. Иван. Иван. И изчисти ми терена. И аз започнах За гледа години, кучка. за години, да. Викам, в Крит, където съм бил най-често, както и Словения, както и другаде, особено в Крит, на невероятни места, планината, долината, ще видиш църквичката. А пък имаше един филм на времето, Покаяние, където една освободена от затвора жена се връща в селото, а църквата е разрушена. И т.е. когато видиш човек църква, храм, може да не ходи на църква, може да не изповядва нищо, но нещо му става в него. Та започнах полека, камък по камък, без отвес, стигнах до покрив. Един мъж от Казанлък, минава се на куче, вижда, че съм на покрив. От боровите. Той каза, виж какво, свещеник Петър, това няма да живи 2 години. И какво предлагаш? Аз вика живея в банка, приготви толкова дъски, толкова гради, толкова да. И няколко пъти пътува от банка до тук, той направи покрива. Как се казва той? С малко. После. Не се притеснявам. После ще. Иван. И той Иван. И другия беше. Така. Да. И дали си един пенсионер, чупка прави струва, прави покрива, тръгваме към банка. Ама къде ще вървиш към банка? Тогава пак предава се на Господа и тук ми на село Каблешко, където четвъртъчен ден Има пазар. продават разни джинджури. Пазар има, да. Ден накрая морска към банка. Колко толкова. Примерно къде кашихме към банката и много интересно. Хората с голям интерес ходят повече горе, отколкото тук долу. Да. Така. За мен, другите не зная, животът е един роман, който Бог пише. И ми е голямо удоволствие. И така срещах и тебе там със своята приятелка и се запознахме така. И сега съм на твоя въпрос. Да. Сега, как ти хрумна идеята да го наречеш пътека на вярата? Тази идея не е моя. И всъщност те станаха 60 ли горе? Догоре общо 60. Може не знам колко са. Не си, да. Всъщност, той Йордан Денев го кръси пътека на вярата. Така ли? Негово, да. Добре. Също пътека на знанието, защото човек има една вътрешна потребност от вяра в Бог. И когато човек погледне библейските сюжети, основните, то нещо му става на душата топло, светло, радостно. И това е негова идея. Така. И за мен е голямо удоволствие. Какво мислиш за новия храм, който смятат да строят там, за новата църква?
Тя как ще се казва, аз даже не знам. Просто малко е нескопосан. В смисъл? Защото ние цитираме върху сградата. Да. А всъщност вие сте храм на живия Бог. Но там, дето мисли Дили вече поставя основите, е идеално, защото човек живее толкова кратко на земята и отивайки примерно там, гората, небето, птиците, просто му се напълва душата. Намери го за много, много добро. Да. На много хора казват, че е им истинско удоволствие, когато отидат в тая малка църквичка горе, която я построи, Да. там като отидат и там да се помолят. Дали защото са по-близко до Господ, Да. дали защото са на открито. И това наистина е уникалното, което направите. Просто няма такова. Така казват и други. Няма такова нещо. Аз го намираш нещо много елементарно, обаче ще кажа, че не е толкова елементарно. Не. Важно е. Сега исках друго да те питам, защото аз си спомням, преди говорихме. Разкажи ми от това, ти имаше в себе си желанието да отидеш да учиш на две места. Как избра духовното училище? Ти беше ми разказвал една история. Аз ще повторя това, което каза баща ми. Да, това да. И майка ми. Господ комуните. Да, това да. Посвети на тебе. И то всъщност... Двама се напосвещава всъщност. Всъщност... това е лево да го кажеш. Но как стана така, че бях една година в Соколска манастир, караван. Да. А пък през лятните ваканции бях в Севилийските села. Винаги е било голямо удоволствие за животните, защо предполагам, че дали ще овце, биволи, крави, кози, прасета, то овцата гледа благодарно и очакващо. Животното, да. Даже самият цар Давид, бъдещият цар на Израел, е бил овчар. Така, животинките, това е невероятна хармония между Твореца и творението. Дали са овце, дали са гърлаби, дали ще са крави. Така. Разбира се, аз хвалих, живея между два свята. Когато беше частна собственост, всичко си произвеждахме. Божето трудно, но до края на ноември всичко е прибрано. Племната, тлакици, вянки и прочее. Днеска не коментирам, за този свят не ми хареса. Не за мен по-скоро, защото изкуственият интелект беше управлява човека и то по някой път фатално. Затова аз живея малко по-цигански, т.е. днеска. Хлеб в нашия случай даже знам днеска, не вчера, не утре. Защото политиката е такава, ако нас изберете, ще увеличим пенсиите. Не знам какво ще. Да, така е. И това ще бяга като заек, Да. а знанието на лекарите е като косурка. Да, точно. На кого от братята дължиш повече? За какво можеш да кажеш за тях? Да кажем и за двамата братя, или ти имаш специална връзка само с единия? За двамата братя едини. На кого би могъл да кажеш много голямо благодаря, или на кого си така по-близък някак си? Двамата братя са
са брата и са много различни. Докато Динко, той е по строителството. Докато Йордан е по духовното. Допускал съм допускал съм следното. Вярата! Ако има ти вяра? Ни хвърли без ръцете. Сега вече никого не говори за вяра. Ако някому трябва, то ще ме намери. Да не оставим отреце Светата Библия, на старостта ягвае и свещна младостта. Също животът е едно преодоляване на трудности. Преодоляване на трудности. Ако застоиш, нашите рамки се движат. Шви се движат. Сърни се движат. Животът е движение. Пени беше казал, човек е човек, когато е на път. Но днеска направиха така, че хората вървят за дешком и не знам какво. Кой както му харесва? Трудна работа е днеска. Трудна. Не знам докъде ще докараме. Сега, когато си бил в семинарията вече, Да? имаш ли да разкажеш някаква случка, някакъв спомен, нещо, което... Семинарията? Да, нещо там, като си бил. Моя племенник трябва ли се? Какво? Моя племенник трябва ли се? Моя племенник. Да, после може да го питам Да. някои неща, да. Нека да свършим с това. Аз искам да ти кажа само нещо. Единственото нещо, с което най-вече ще запомня тебе, което ми направи много силно впечатление, винаги, когато ме видиш и мен, пък и другите, и запяваше песен. Нали? И винаги си ми подарявал книжка, нещо, каквото си имал, каквото си. И много съм ти благодарна за тая книга, която ми даде Притч. Не знам дали си спомняш, да. Даже аз се чета и на моите ученици, нали, я давам. Така че, не знам защо, за мен винаги е било по-важно да бъдеш човек. Да бъдеш човек. Останалото... Да, въпрос за семинарията. Да. Ти си ми разказвал някои случки, но аз съм ги забравила, сега искам да ги запиша, да. Там имаше нещо, където горе сте ходили на високо. Да, това е Севронски пещера. Да. Семинарията е като медицината. Един приятел каза така. Връща от ваканция и викаш, отивам Мездра, това е черепичка манастир, отивам Мездра, да гледам един филм "Момичето в черно". Обаче нас не гледаха, имаше възпитатели, се белязали, че ни отсъства вечерта. Бяхме се намислили алиби, че сме пускали писмо на Злака. Вика директора. Добре, вика. Ако бяхте пускали писмо, тя ще бе тъпът с сняг, защото валеше сняг. Това ще излъгахте, поведението нула. Друг епизод на семинарията, за мен всичко беше китайско писмо. Нищо не разбирам. Догматика, омелетика, херменевтика, не знам какво... Много науки. Много. Да. Бъка не разбирам. Така. Какъв епизод? Ако се сеща. Бях влюбен в една дъщерята на игуменката на
Габровския манастир. Влюбен смисъл не поготливо, а като християнка. Да. Бях и писал веднъж писмо от семинарията. Тя живеше в Габрово, Денка. Още първи път, като видях. Ти се разхлопа сърцето. И му вика ректора, а той го проверяваше писмата. Те проверяваха писмата, да. Тя беше от Елена. Много свят човек. Тя ще учиш хората на морала, ти какво си писал? И тя отговаря. Аз вика съм млада жена, тя по-голяма 3-4 години. Какви са тези неща, които пишеш? И за мен семинарията умря. Нищо не ме. Интересуваше. И той е така. А всъщност семинарията може да се съдят някои колеги, свещеници, така че е много добре напоследък. Там трябва да спазваш каноните. Не може да бръднеш. Аз винаги съм бил против тези пусти канони. Ти за това много сме ти благодарни. Моята дъщеря, моята внучка, когато я кръстихме тук на морето, защото отказаха от църквата, отказаха официално, тук и направихме кръщене, обаче когато човек има вътрешно желание за нещо, каноните не бива да го спират. А другия ми пък внук, който е от Америка, нали, детето, като бяхме в Израел, него пък кръстихме на река Йордан. Да. И тогава още дъщеря ми искаше да бъде на вода, нали? Не е на река Йордан, но все пак на морето, на морето, на вода да бъде. Както се... нали? Да. Ви хареса, нали? Да, много им хареса и много сме... Това защото аз също съм бунтарка по душа, защото човек не може да живее само по канони. Не може да живее само по канони. Сме много ти благодарни. Препоръчителен характер, нали? Като законите. Като нашите закони. И сега, лично за мен, човек може да... Има неща, които за мен са необясними в живота ми тук. Започнах тук в Свети Влас, казали на Сливенския митрополит, че аз съм имал протестантски наклонности. Какви? Протестантски? Боже. Свършено с тебе. Да. С теб е свършено. Да. И до сега смениха митрополита. Сега, отначало викам, аз съм като сърб за въдица. Това било толкова благодатно за мен. Защо? Едно кръщение може да има 100-200 лева, примерно, там не знам колко е. Обаче, то е отговорно. Трябва да му кажеш, който повярва си кръстен. Така нататък. И сега освободих от кръщение. Боже, благодаря те. Много интересно. А сега тя е два пъти кръстена в църквата и там двойно кръстена. Да. Ами сега станаха 20 и колко минути, ако си изморен, да прекъснем. Ако имам въпроси, аз пак ще се обаждам по телефона. Там е това колелонто на живота. Там го има долу. Значи този отец Севастиян беше тук на работа, но той се прехвърли в тази Троица, той направи камбанарията. Много хубава камбанария на Света Троица. Отивам преди 10 години с приятели от Казанлък. Аз съм момчето е по късигащи. Ето и онзи. Тук са скали и тук самоводен. Късигащи не може. А пък той са да те върна от 200 естествени бужури. Не може. В гората. Това е някъде при Търново. Над Горна Оряховица. Хижа Божур. Сега ще ходя там аз в планината. Да им по-близко на Габрово, нали? Значи много хитър. Умен.
Там има на пещера. Направят на камена икона Сва Богородица. На Соколски манастир. За първите дърва. А те знаят, че мине този русен билет, старшият. И така, запавате пещерата, иконата е почерняла, пикат две агнета, срещат на прохода този турчинът. Ей, машала, така, нещо как се, що се бе, вика, голямо вика нещастие, манастирът изгоря. И той отива в Истанбул и действа Ферман. Да. България знае своята история. И последно, днеска, Не е сигурно да не е последно нищо. Дано да не е последно. тази година, значи навършва се 630 години от потърчването на България. По наша причина България пада по Турск, 1363 година Търново, пада по Турск. Няма полиция, няма парламент, няма нищо. Единствено става Патриарх Евтимий. Народ плаче. Кубасите пита, кому ли стане пастори добри? Той дига реката хоризонтално нагоре, вертикално. Нагоре. В двата лева е Паисий Хилендарски. Тази троица намира един младеж от Панско, става монах, търси историята и прочее. Та всъщност животът е толкова интересен. Да, така е. Толкова... Много се радвам, че се видяхме. Много се знам, че тук ще ме намеря. Да Да повървим малко. Днеска се нуждаем от такъв Патриарх Евтимий. Днеска църквата, бягайте Рупите, не, бягайте Кръстова гора, не, отидете в Трански манастир, не, отидете еди къде се. И най-важно да оставим като вас Да ви нещо кажа, за хората. Днешният ден за мен е много важен, защото от няколко години се каня да се присъединя частично към едно шествие, което тръгва по стъпките на свети Иван Рилски. От Търново, неговия път до Рилския манастир. И всяка година на 1 юли тръгва това шествие и то шествието е пеша. Браво. И продължава 20 дена някъде. И аз се обещавам, че ще отида да им помогна с колата от тук до там да им принеса багаж нещо. И тази година ще го направя. Браво. Ще видим. Айде да видим. Ще кажа защо. Няма да стане. Айде да видим. Кои на Библия, ако спечелиш, подарявам ти на Библия. И един път е пис до Нью-Йорк. Библия имам, ако е... Защо? Ние мислим, че знаем много. Иван Петрович Павлов казва, че ние знаем много малко. А Сократ казва, нищо не знам. Значи в пистолета има куршум, т.е. гилза и куршум. Ние употребяваме, значи има реално съществуват негативни енергии, наречени Луцифер. Доктор Атанас Гълъб от Бургас пише на книга "Околната свобода". Той доказа математически, че съществува Луцифер. Още повече Морган Скот Пек, американски психолог, психиатър, когато бяха войната в Виетнам, за него не обяснимо как избиват бабички, дядовци и насилват момичета. Като психолог необяснимо. Връща се в Америка и намира отгоре Библията, че страната е реален. Пише такава книга "Хора на лъжата". Когато кажат някой ще... това в такъв смисъл. Ще... Каза на Ева, ще бъдете богове. Един приятел от Созопол вика, ще дойде до рождените ден, ще не се риба. Свещеник. Не доде. Отиде до Мир, който е в Англия. Ще. Ако е рекал Бог, защото страна така се направи. Ако е рекал Господ, Вярно, ако е рекал Бог. Точно така, правилно. Ако е рекал Бог, тази година ще се присъединя. Аз пък искам нещо друго да попитам. Много лошо впечатление ми направи на Бачковския манастир. Отидохме да се помолим, запалихме свещички и още не сме излезли от църквата. Минаха там попови или какви са, да ги изгасят и да ги хвърлят. Няма на земята по-голям враг от поповите. Не комунистите. Поповите. Това те харесвам, защото имаш тая смелост да го кажеш. Аз го казвам, защото поповите свет за здраве. Сега знаете, може всеки обаче има умни. Да.
свет за благословение. Истински вярващи има между тях. Не, благословение, така. Да. Поповете са най-великият глобокост на християнството. Не комунистите. Различни са. Има и добри хора. Аз Има към и- този, Покажи ми един. който сега е патриарх, сме били на Велик ден в Русе, когато беше в Русе. Съм и съученик, така че И съм много впечатлен. там беше едно, ма тук е друго. Но тук не за си, разлика, София. сега може би да не е добре да го казвам, ама от нашия великотърновския Григорий, ами той канят го на откриване на учебната година, на това, на онова. Ами той като някакъв смешник там. Ако хората гледат него и да ги привлече към вярата, много се съмнявам. Много знам, Много защото хубаво много съм каза. ходил. Да. Да, На запад, днес съм най-далеч на река Волга. да. Самара, Казан. На север до Санкт-Петербург, на юг до Орел. И аз съм ходила с Петербург. Америка, Англия, Гърция, Крит, ми харесва България. Я кажи ми, облаче ли бяло. Точно. да И аз така. И след това, защото Бог ме дава награда за среща с хора. Затова не гледам сериали сапонерски. Нямам телевизор, като правя, освен ден. Добре, Лека по лека. да тръгваме. Зотик, той е от този край 800. и го изгонват турците. И той прави манастира в Преображенска манастир.
Там също съм работил. И продължаваш да работиш. Така, Не, довиждане. И, Тръгваме, че и на шега учим Да, биология. Да. мина. Един ден преди деня на лъжата. Да, 30 април. Първи, да, 31 март. март. Преди 80 години. Браво, браво. Жив и здрав да Да сте сте. жив и Да. здрав. Вие сте... Не това горе е важно за власт. Това е важно. Ма виж какво нещо е. Тук Как- падох преди Как една Господ година, се нямаше едно е никакви събрал. хора, Вижте, само змии. тук гледай, тук това нещо построено и там отсреща да са. Ето, това е истинският парадокс. Преди колко години? Преди колко години? 11. Пък аз съм от 9 На вече. Басковски Значи. манастир и сега другата картина ще бъде Соколска манастир. Да. Един манастир, който е правен по време турско, без старите основи,